национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Българското национално радио и Музикаутор стартираха инициативата «Земя на таланти», в която да представяме съвременните български композитори и техните произведения. Поканили сме заедно с колегата Валерия Христова от програма Христо Ботев и аз, Ирена Гаделева, като представител на програма Хоризонт, гост във второ студио да бъде композитора Румен Бояджиев син. Добре дошли! Благодаря ви! Благодаря за поканата! Поводът за нашата среща е произведението, написано с подкрепата на Музикаутор, симфонична поема «България». Да. Бих започнала от там. Има ли конкретен повод да създадете това произведение или конкретно за тази културна сесия, тази сесия на Музикаутор работихте? Аз ще започна от това, че съм много благодарен и радостен, че Музикаутор почнаха да подкрепят такива проекти. И че се опитват по някакъв начин да помогнат на авторите да създават такива произведения, които, за съжаление, абсолютно несправедливо са изпратени така в културния ъгъл. И се надяваме, че тази инициатива ще доведе до промяна на положението, защото много хора кандидатстват за културния фонд и много хора имат стимул да създават. Така че съм и много благодарен и много се радвам, че така се получи. А самата симфонична поема «България» е създадена малко по-рано. И нейната цел беше да пресъздам няколко неща в музика. Първото е моята голяма любов към композитора Панчо Владигеров, на когото я посветих. Второ, да се опитам да представя една по-романтична, една забравена България. Такава България, каквато ние все по-рядко и по-рядко виждаме. Каквато все по-рядко и по-рядко е в представите ни. Чрез музиката да върна хората към древността на нашата земя, на нашия народ, на изключителната красота на природата ни, на храмовете ни, на вярата ни в Бога, на любовта между нас. И това да стане по един начин, който е достъпен и за слушатели, които не са толкова подготвени да слушат съвременна класическа музика, мисля, че успях да постигна този ефект, поне до толкова, доколкото аз исках, и да се получи нещо, което наистина да напомни за тези неща, за тези стойности, които ние започваме да изгубваме, традиции, които започваме да изгубваме. Може би жанра симфонична поема помага всички тези неща да влязат в една партитура. Да, аз дори когато завърших симфоничната поема «България», имах намерението да създам и вече работа по един цикъл, който е по една симфонична поема за всяка българска планина, в която да обрисувам нейните най-красиви и най-характерни черти. Вие самия споменахте, че симфоничната поема обрисува най-красивите места от България и че сте направили достъпна и до хората, които не са толкова добре запознати с музиката и не ходят много често, да кажем, на концерти. Кои бяха специфичните средства, които използвахте, за да са по-близки до публиката, която е по-запозната и която не е? И може би лайтмотива, който беше водещ в цялото това произведение? По принцип, моята музика, ако мога да я определя стилово, е късно романтична. Изразните средства, с които боравя, са тези, които са се използвали в края на 19-ти, началото на 20-ти век. В симфонична поема «България» заложих на мелодията. Мелодия, в която има мотиви, които напомнят за творчеството на Владигеров и за лиричните народни песни. И също така се опитах да съчетая това нещо с елементи от сега така обичаната и модерна американска филмова музика. Но не комерциалната, а тази, която се базира изцяло на класическите средства, на симфоничния оркестър и на класическата форма за създаване на произведение. Аз съм човек, на който мелодиите му идват в главата веднага,
обикновено чувам цялото произведение в главата си и го запомням и трябва след това много бързо да го запиша, за да не го забравя. Познаваме ви като автор, който много обича приказните сюжети. В случая обаче самото заглавие, симфонична поема България, посветено в памет на професор Панчо Владигеров, някак си извиквам мащаб. Доколко има изпълнения и сценичен живот това произведение? Защото сме с впечатление, че когато става дума за националната идентичност, за преклонението пред фолклора, обикновено се търсят такива произведения за изпълнение от симфоничните оркестри. За мое огромно съжаление, поемата не се изпълнява от симфоничните оркестри. Тя беше записана от оркестра на Националното радио под диригентството на Григор Паликаров. Един прекрасен запис. И след това имаше едно единствено изпълнение на Софийска филхармония под диригентството на Славил Димитров. И с това нейният сценичен живот приключи. За сега. За сега. Защо става така, аз не мога да отговоря. Но това става със всяко едно българско произведение. Мога да кажа, че се надявам това нещо да се промени за в бъдеще, защото само тогава ние можем да имаме лакмусен тест за това дали аз съм се справил добре с задачата си или не. Може би в този смисъл Българското национално радио и Музикаутор с тази съвместна инициатива ще помогнат, дано да помогнат на повече автори. Аз смело мога да кажа, че Българското национално радио до сега единственото, което съм видял, е наистина подкрепа за всяко мое нещо, което съм правил. Благодарен съм за това, оценявам го и смятам, че тази политика трябва да продължи и занапред, защото тя ще ни доведе до едни много по-добри времена за нашия жанр и изобщо за музиката като цяло. Чувстват ли се музикантите подкрепени в тази ситуация, в която сме в момента, и усещат ли подкрепа в институциите? Не, по никакъв начин. И това много трудно ще се промени. На първо място емпатията тотално изчезнала към хората на изкуството. Ние не сме подкрепени от никого и от нищо. Надявам се, че това ще се промени. Надявам се, че ще върнем отново интереса към себе си, защото ние сме нещо като облик на нацията и ако ние имаме възможност да защитаваме достойно тази роля, ние ще го правим. Говорим не само за финансова подкрепа, говорим за морална подкрепа. Надявам се, че това нещо ще се промени. Като това, което ние трябва да направим, ние сме готови да го направим, за да докажем отново своите стойности в обществото. Разбира се, че трябва да завършим разговора оптимистично. Още повече, че лично аз съм с впечатление, предполагам и Валерия, че Румен Бояджиев син всъщност е един щастлив композитор, изпълняван, записван. Съвсем наскоро на площада пред храм паметника Александър Невски прозвуча реченицата, която увенча великолепния концерт на Соня Йончева и Пласидо Доминго със Софийската филхармония. Изключителен успех на един международен конкурс в Москва. Сега се готвите за нов. За друг, да. Имате мотивацията, очевидно. Да, аз просто рядко говоря за личните си успехи, но вие сте права. Аз наистина срещам подкрепа, срещам любовта на изпълнителите, на диригентите. И това нещо винаги съм го оценявал и винаги съм бил щастлив, защото то ме дърпа напред. Аз винаги искам да дам най-доброто, за да покажа благодарността си от това, че ми е подадена ръка. Да, щастлив съм от гледна точка на това, че имам причини да създавам музика и има хора, които искат да изпълнят тази музика и да тя да стигне до публиката. Но повярвайте ми, това става трудно. За всички нас, които искаме да се занимаваме с композиция на нова музика, ми се струва, че нещата трябва да бъдат малко по-лесни. Пожелаваме ви Бог. Благодаря ви. Благодарим за гостуването на Румен Бояджиев син и най-хубавото е, че след този разговор нашата аудитория ще може да се наслади на изпълнението на радиооркестъра под диригентството на Григор Паликаров на симфоничната поема България. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти.
национално радио и музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти.